Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Първо, проблем от членът 102 е това, що няма, първо, няма е местото там, затова, що е забрано на локалните самоуправи, на явните предприятия в закон за АВМУ да се рекламират или да ги информират гражданите по платни или на платени за фасиране на информацията. И второ, в истина от той член няма казани одредби. И затова се правят, нали, гледаме, си слушам, не знам дека колеги ви правят такви манипулации, що е, нали, ваше изстреливане води до некъде, нормално. Значи, що се отнесува до информиране на гражданите на всите явни предприятия и на общините, ние не можем да бидеме тия канали, където тия ги спроведуват, нали, информациите, що е вред. Сега, ако некой медиум постои за тие пари, само от тие пари постои, тоа ще имаме сериозен проблем. Тоа ще той медиум не е ориентиран пазарно, за да заработи доволно, за да, нали, работи. И тука обществената отговорност е много битна кај медиумите. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.